Два гола в края на първата част дадоха сериозна преднина на отбора на ЦСКА 1948 в двубоя срещу Ботев Пловдив. Червен картон за Янис Карабельов. Продълженията. Нашите разговори с Ивайло Крушарски продължават. В 38-та минута ситуацията на Ботев Пловдив стана притеснителна. В 41-та много сложна. В края на полувремето почти безнадежна, тъй като само за 7 минути гостите вкараха 2 гола. А освен на всичко това, Ботев ще трябва да доиграват в боя с 10 души, след като Янис Карабельов получи червен картон в продължението след намеса на ВАР. Иво, дай най-напред да поговорим цялостно, след което ще влезем, разбира се, в конкретика при отделните положения, но какво е мнението ти за тези първи 45 минути? Това, което ми направи впечатление през тези първи 45 минути, че отбора на ЦСКА 1948 продължава да демонстрира тази тактическа грамотност, която засегнахме преди двубоя. По принцип те бяха заложили формация 4-2-3-1, но в доста голяма част от това първо време направи впечатление, че преминават в 4-1-4-1, като Райан Даскалов се прибираше и ставаха 5-4-1, когато се защитаваха, което правеше допълнително още по-трудна задачата на Ботев Пловдив в предни позиции. От страна на Ботев Пловдив ми направи впечатление, че се опитват доста еднотипно да завършат атаките си, което пък от друга страна ги прави доста лесни за опазване в предни позиции. И смятам, че Душан Керкес трябва да направи нещо на полувремето, за да разтърсим своите момчета от тежка ситуация, която сами се вкараха. Говорихме си в началото за напрежението, което може би цари в лагера на домакините. Имаше ли такива наченки през това първо полувреме, което гледахме? Смятам, че до 38-та минута, докато от ЦСКА 1948 не вкараха това първо попадение, Ботев Пловдив седеше по-добре, беше отбора, който искаше повече топката, търсеше повече